ще анонсирам съвсем накратко това, което се случи с домашното насилие, което бехме свидетели на една много сериозна латентност в този вид престъпления. И когато през 22 година ние създавахме един сектор в Националната полиция, който заработи много активно с всички институции, правителствени и неправителствени организации, и резултатът не закъсня. Тоест, 24-та година ние имаме увеличение на този вид престъпление с 18%. Не че 23-та тези престъпления не са извършвани. Напротив, те са извършвани, обаче жертвите на домашното насилие някак си нямаха доверие, че когато отидат и заявят всичко това, което им се случва, някой ще им обърне внимание. И когато те почувстваха сигурност в институциите, неимоверно този процент се покачи на 18. Тоест, тези жертви започнаха да вярват в институциите, за което аз лично и моите колеги изпитваме така едно голямо удовлетворение от това, което се върши в тази посока. Но всичко това, което го вършим в тази посока, то трябва да бъде в още по-добра координация и взаимодействие с прокуратурата, така че крайният ефект идва много по-бързо и с много по-голяма ефективност от нашите действия. По отношение гарантиране на обществения ред на публичните места, знаете, че ни предстоят декември месец се изпъстваме с много празници, като започнем от студентския празник, който сме на вечерието, на един празник, в който студентите празнуват и в много от тези празненства завършват с много тежки инциденти и последици. Предстоят коледни и новогодишни празници, предстои голямо стъпване в всички търговски обекти на територията на страната, там където се концентрират и изключително много финансови средства, които пък финансови средства стават магнит за целия криминален контингент и обикновено ежегодно винаги има по една тежка ситуация на въоръжен или друг грабеж. Така че в това, което ни предстои, ние сме предвидили един изключително голям ресурс за обезпечаване на тези търговски обекти и местата, коледни базари, там където има съсредоточаване на много хора и парични средства, така че да бъдем адекватни в нашите действия, да не допуснем извършването на тежки криминални престъпления. Разпоредили сме го на всички областни дирекции, целият наличен ресурс от състав, технически средства, които ще бъдат използвани по пътната безопасност за скорост, алкохол и наркотични вещества, ще бъдем непримирими към всеки един нарушител на закона, включително и закона за движение за пътища, защото знаете, че имаме една тежка пътно-транспортна обстановка с един голям травматизъм, пътен травматизъм, независимо от това, че отчитаме сериозно намаление на убитите от началото на годината в следствие на тежки пътно-транспортни происшествия. Ние продължаваме да бъдем изключително активни и непримирими с това явление, така че тези жертви, които отчитаме при пътно-транспортните происшествия, да бъдат все по-малко. По отношение на обезпечаване обществен ред в малките отдалечени населени места, там където по-рядко забелязваме полицейско присъствие, също и там ще имаме концентриране на един голям ресурс, който да даде спокойствие на гражданите по време на празниците. И във всичките тези наши действия ние ще заявим съвместно с прокуратурата нашата непримиримост към противообществени прояви и към всеки един гражданин, който дръзва по най-безпардонен и нагъл начин да нарушава обществен ред на публични места, да създава несигурност в обществото и да си мисли, че няма институции, които ще му се изправят и ще му противодействат. Всичките тези, които си го мислят това, много се лъжат.